Здравейте, пичове, нещо снимаме на новата игра The Survival Hunter Games 2. Да започваме. Да знаете, мога да спирам от време на време клипа, защото има много реклами. Искам да съм... не съм с моя приятел Иван. Здравейте. Тук ме очакват зомбите малко. Взех ли си пистолета? Не, по-добре се били за да вземеш на мощното. Окей. Ще му казваш. Готина е самата игра. Чакайте, защото той ще ме стреля. Да не умира там където е едно. Той ме стреля. Ще се върнем след малко заради рекламите. Ето ни отново, пичове, сега сме в битката ни, защото имаше реклами, затова спрях. Не се очудвайте, защото ще има още такива. Нещо са на... Охо, кой ме стреля? Да фак, кой ме стреля? Добре, изчакайте малко. Браво, бе. Не знам каква е целта на тази игра, но все пак е готи. Да оцеля? Може, не знам. Охо, имаме си гостини тук с АВП. Много са силни тук. Ехе, къде си, бе? Не те видях. Може ми кажеш, че ще си тук. На 50 кръв съм. Ще умирам много скоро. Сега тук трябва да внимавам от другите, защото със всеки ще ме подгони. Оп, качих си кръвта с нещо си. Но играем. Да продължаваме да играем. АВП. Как мога да го взема? Тук скачам. Добре, как мога да си свърля тъпото ми оръжие? Искам това готино АВП, много го искам. Готово! Да ще зумвам и ще ги стрелям от тук. Ето. Повявай. Ето го и другия мен. Не. Себасмен. Добре, има готини оръжия, но... Такой мисля, че ме стрелна. Къси ти. Хедшот. Къде идват? Да фак. Искам тези патрани. Ти имаш хедшот. За нищо чудно ми дойдат още 20. Взех ли от това да взех? Опа.
Кой се крие тук? Всъщност аз бех тук и мисля да отида на някъде другаде. Този казан мисля, че гърми, не съм сигурен. Уоу! Уоу! Аре, умири. Добре. Опа! Де я знам, те са сега петата, как няма да му отелят. Ти пък ги питаш. Уоу! Готи. Не? Ще се върна след малко заради река. Ето, завърнах си този пич, още мисля, че ще ме стреля. Но няма как да стане, защото именно се завръщам. Където е смешник. Уоу, тук не се събрали много хора, защото че е ган. Гледам. Рип. Това е сигурно вече съм превъртял играта. Не знам, тук с скелет. О, останал един. Останал един и минавам на следващото ниво. Окей, отивам да го убия. И се насочвам към него. Ето го на картата жълтото. Горе в левия ъгъл. Некъде тук е. Ето тук трябва да е. Мри! Това ще бъде всичко от този клип. Ще се видим в следващия клип. И надявам се да продължим нивата. До скоро!